Здрасти, хора! Аз съм вашия шампион Васил. Ама няма да ви кажа истинското ми име, защото това моя шеф каза. И това е Виктор. Нали го помните? Помните го, нали? Аха. Шампиона ви съм. И това видео е топ 5 на моите рани. Първата ни рана е било, като избих устата и това много боля. Оценявам го на 9. Добре. Номер 4. Като... Веждата. Разбивал си веждата. Разбил съм веждата също. И това... Не го помня, но малко помня. Ама то се е поправило. Тази май беше или... Някъде ти имаш белег на веждата, като вижда, че е сцепен. Да. Добре, тя е права. И това е веждата, но не го помня, оценявам го за 8. Да, минус направих. Добре. Номер 3. Третата ми рана, каква беше? Не знам, колената, че не знам. Чай, трета рана, колената. Да, знам, че това няма да е интересно чак, но двете колена се ударих. И оценявам го за 5. Защото не е болял много, панал кръв, но не е болял чак. Добре, сега време за номер 2. Мам, казал ли съм номер 2? Добре, номер 2. Оценявам го някъде... Мама, каква рана? Някъде на 7 години, като имах. Номер 2, една рана. Аре, по-добре да го оценявам на Дениса на рана. На Денис? Коя? Не помня нито една. Но имаше... то не е рана, а просто болка. По стомаха, аз помня. Много пъти е бил разбит по стомаха. Горкото Денис. Горкия Денис. Добре, номер 1. Но този път ще е моя рана. Най-последната рана от сега. Като съм паднал, като отворих вратата, ходих с картите, паднах с картите. Паднах с картите и после тука ми боли. Тука, където слаша. Не знам дали го видяхте, ама ако ви е било приятно, поставете един лайк и абонирайте за канала. Чао!